Как е? Как е? Так ще го Даше! Какво стана, Даше? Чакай, да е Доко. Знаеш защо го това? Аз сега гледай какво става. Даше. Сега! Още малко. Сега! Там на втора баната засума. Кой не е сръхнал го. Пати? Гледай. Втората, не? Втора малява. Поля. Аз те тръгна на втора и пресходи. Каквото дизелата, това бензин ли е? Бензин ли като който също там ще? Той излезе там, вече няма дет. Това ли е Венган? Да. Там се чупят двата моста и става какво? Айде, там. Али ма? Ще излезе. Ще се окупае. Ще много за буксота. Да, че вървам с този как така. Малко назад и напред пак! Те так ли още? Стига! Той тук не може да се качи на това бряг. Добре. Ти пък ако стигнеш да е там 5 лева ти дам. Да, въобще Не се обясняй, Караева. Що се връщаш, бе? Що се връщаш? Купай дупки. Сега. Взимай дръвчета да съдиш. Според го като мина, той ще излиза нагоре. Сега вас сам дойде.